Здравейте! Привет от мен! Аз съм Ирена Релевска-Бартън, преподавател по ТЕС и по пренареждане на матрицата. Методи от енергийната психология, които ви помагат да живеете по-добре и да се освободите от неприятните емоции, за да има повече от хубавите неща. Обикновено тук на страницата на Бареп говоря за такива по-сериозни неща. Избирам теми, за които рядко се говори. И те са по-трудни теми. Като тях ги разглеждам повече от позицията на това какво съм научила като опит, на какво ме е научила опита, прилагайки тези техники от енергийната психология, с които много лесно се стига до подсъзнанието и се променят подсъзнателни модели, но най-вече се разкриват неща от подсъзнанието, които преди това не сме знаели. И за днес съм избрала една тема, която знам, че всички я имаме, нали? И тя е за отлагането, какви са подсъзнателните причини, как да го преодолеем. И аз съм сигурна, отбележете се, само просто, нали, напишете ми добър вечер, ако на вас ви се случвали някои от тези неща. От сорта на, знам, че трябва да е свършил тази работа, обаче все отлагам. Или, примерно, имам важен разговор, обаче, не сега. Или, може би, имам някой сериозен проект, който все някак си да ми стигат силите до него. Или, даже има и друг вариант. Моля ти се, не ми говори сега за него, много съм заед. Нали? Ако тези неща са ви познати, напишете ми добър вечер или привет и се обозначете се. Защото днес, целта ми не е само да ви покажа какви са подсъзнателните пречки, кои са причините ние да се самосаботираме, защото това е някакъв вид самосаботаж, но и също и да ви подскажа как да се освободите от тях. И аз така съм ги подредила, че да видите, да гледате на отлагането като на признак, като на някакъв симптом. Защото съм сигурна, че първо и на вас би се случвало да отлагате, и второ, сигурна съм, че имате близки, в които този модел най-редовно го забелязвате, виждате го, че се повтаря и някакси не можете да убедите човека да предприеме действието, което и той логически разбира, че трябва да го направи. И вие започвате да му се ядосвате. Нали? Има ли тук такива хора? Имате ли такива хора в обкръжението си? Да не говорим в семейството си. И така, искам да ви кажа защо е нужно да завършваме започнатото. Тоест, защо когато сме започнали едно нещо, не трябва да го отлагаме. Защото в нашия ум има една така наречена процедурна памет, която знае, че едно нещо трябва да бъде завършено и заделя известен час от нашите ресурси, от нашите умствени ресурси. За това все едно да каже, аз трябва да, знаеш, онова нещо, дето го почнахме, трябва да го довършим, затова не дей сега тук много да се разпростираш с тези неща. С други думи, ако искаме да си вземем ресурсите обратно или изобщо, ако искаме да се фокусираме върху истински важните неща в живота си, това с отлагането или защо отлагаме и как да го променим, ни е необходимо да го разбираме, за да може да управляваме живота си по-добре. Сега искам да ви кажа, че хората, които първо те не търсят помощ. Хората, които отлагат, те не идват при мен с това оплакване. Обаче те идват с следното оплакване. Чувствам се много блокиран. Знам какво трябва да направя, обаче се чувствам много зациклил. Или хич не съм продуктивна. Не знам как не ми стига времето. Не мога да свърша нещата, които съм си намислил да направя. Или пък все отлагам нещата, които знам, че трябва да свърша. Може би най-добре ще ви ги опиша с думите на една моя клиентка, която е бизнес дама. И тя така ми го обяснява.
Трябва да звъня по телефоните и знам, че това е важно, обаче се притеснявам, че ще ме отхвърлят. Колегите ми казват, ама това е съвсем нормално, винаги има отхвърляне, но това, което те ми казват, нали, за тях е окей, нали, те са свикнали с него, но аз още не съм свикнала с него, нали, за мен то не е нормално. И казват, като капак, самата тя, нали, казва като капак, аз се самообвинявам и, нали, и от това положението става още по-зле. Разбира се, защото обикновено това са интелигентни хора, които много добре разбират, че логически трябва нещо да се направи, обаче, нали, някакси нещо като че, нали, ги блокира и следва един такъв зловещ кръг, нали, който ги вкарва в Боже, колко съм мързелив, или нищо не мога да довърша до край, или не мога да се справя, за нищо не ставам, нали? От това само става по-зле, защото това са интелигентни хора. И това е проблема, че те са интелигентни, разумни. И как деца вика, нали, знаят какво трябва да направят, но не могат да надбият нещо над себе си. И сега, само да кажа, че имам една поговорка, която съм научила на времето и тя е: отлагането на дребната работа я превръща в голяма. Отлагането на голямата работа я превръща в невъзможна. Помислете си, случвало ли ви се да имате такива дребни работи, които отлагането ги е превърнало в по-трудни, а отлагането на трудните работи ги е превърнало в невъзможни? За съжаление, аз се сблъсквам с това нещо, защото към мен се обръщат най-често майки на деца, които може вече даже да са пораснали. И те са имали някакъв проблем, който не са могли. Нали, той е бил такъв сериозен проблем и е бил отлаган, не са знаели какво да направят, или решенията, които са прилагали, не са водили до резултат. И това безкрайно ги е обезверило. И няма да забравя една много изтощена майка, която ме потърси във връзка с зависимост, наркотична зависимост на нейното дете. И тя така ми каза: никой не иска да работи с нас. И някак си тихо и примирено някак си ми го каза. И нали се сещате, това е когато един проблем дълго време не е намирал решение, не е стигал до решение, не е стигал до нещо, което да може да направи пробив. И ако към мен се обръщат хора за помощ, т.е. защото са чули, че тест, нали, прави чудеса, но това не означава, че, нали, че аз съм чудотворец. Някои неща, живота се случва, живота е сериозен. И отлагането, както казва поговорката, отлагането на малката работа я превръща в голяма, на голямата в невъзможна. Същото и в живота. Наскоро, ако си спомните миналия четвъртък, аз говорих за обгрижващите и за тяхната невидима травма от това, че когато си емпатийно ангажиран, т.е. свързан чрез сърцето си, безрезервно свързан с страдание към проблема на някой друг, който преживява травма или тежка болест, ти, съпреживявайки, получаваш тази травма. И след това просто синхронично или не знам, или закономерно работих с няколко такива клиента. Но сега ще ви разкажа за една изключителна жена, която с нея отдавна работим, но сега работихме за това, че тя се беше разболяла след помощта си на тежко болната майка на свой приятел, в която даже самата моя клиентка се беше разболяла в последствие от COVID. Истината беше, че тялото се беше разболяло, следвайки душата, а душата ужасно много я беше заболяло. Тя така каза: не може една майка да бъде така занемарена. Не може тя да бъде оставена така.
аз бих казала, не може едно човешко създание така да бъде оставено и да бъде занемарено. И аз знам, че живота се случва и че той може да бъде много предизвикателен и много тежък. Но и ако говоря за това, не е защото съм майка Тереза и искам да спасявам като нея, отритнатите от всички. Аз съм будител. Аз съм човек, който... виждате ли, когато работим с пренареждане на матрицата, ние имаме възможност да проследим, да се върнем в миналото, когато е възникнал този проблем. И хората самите, те са изненадани от това, което те откриват като първоизточник на проблема. Нещо в началото, някаква болешка, някакъв такъв стресиращ момент, някаква глупава случка, даже от детството, когато са останали обидени, засегнати или с някакво глупово вярване, че за нищо не стават или че краката им са криви и няма да станат за гимнастички. И следователно и за нищо не стават. Или че не го казваш стихотворението както останалите деца, ама не можеш да разбереш къде грешиш. Следователно нещо ти има, нещо не си достатъчно добър. Идеята ми е, че когато видим тази взаимовръзка, се оказва, че е могло по някакъв начин ние да променим на по-ранен етап това нещо. И особено когато става дума за отлагане, опита ми показва, че отлагането е симптом. И то е симптом, много, много специфичен симптом. И ако аз ви казвам, за отлагането с тази болната майка, там не просто самата майка е била болна, цялото място, където е живяло, било толкова занемарено, мръсно, изоставено просто. И това е симптом, отлагането е симптом на нещо, на наличието на проблем, чието решение или не се търси, или не знаем как да го решим. И нека да... Само искам и още един признак да ви кажа. Някой път вие знаете за връзката между ум и тяло и просто го знаете интуитивно, да не говорим за нова германска нова медицина, ГНМ, мисля, че се казваше, или метамедицина, която показва тази връзка между тяло и съзнание и... Повдигам въпроса за връзката между ум и тяло, защото ако ние преживеем нещо, което е емоционален конфликт за нас, и не се справим с него на време, когато работата е още малка и лесна за свършане, преди да е станала трудна или пък да се е превърнала в мисията невъзможна. Именно това е целта ми. Да ви събудя за това, че отлагането може да бъде признак на някакъв емоционален конфликт. Защото ето това е. Отлагането означава, че има наличие на някакъв вътрешен конфликт. И ако говоря за отлагане, тук нямам предвид, просто отлагам, изчаквам да получа някаква допълнителна информация, изчаквам нещо да се случи, за да мога да си продължа работата. Не. Говорим за едно отлагане, за което вие много добре знаете, че е малко по-сериозничко. И вие съзнателно си давате сметка, че би трябвало да можете да я свършите тази работа, обаче по някаква причина не се стига до там. Значи, това означава, една част от мен казва, ако действаме зле, а друга част казва, ако не действам, пак е зле. И човек, когато има такъв вътрешен конфликт, той е застопорене на място и ни напред, ни назад. В тези случаи се борят някакви индивидуалните ценности на човека, на неговите приоритети, или може да има неща от сорта, ако го направя това нещо, какви ще бъдат последиците или какво ще кажат хората. Това са някакви, в общи линии това е лекия вариант. И кое е по-належащо? Обикновено то се свършва и чакаме последния момент, за да чакаме крайния срок. Знаете как е когато трябва да се подадат някакви отчети, да се свърши някаква работа, винаги всичко става в последния момент. Това в България просто е силно типично, но това е лекия вариант на отлагането.
А когато ние сме малко по-осъзнати, разбира се, една вътрешна дисциплина, това би могло да го реши това нещо и сериозните, отговорните хора обикновено се справят. И се организират по-добре, нали, планират си времето по-добре. Нали, те са по-осъзнати. Ето това е всъщност причината, защото нали, има някаква вътрешна, как се казва, емоционална регулация. Това, което нали, отлагаме да направим, то или ни се вижда скучно, досадно, неприятно, или просто вътре в него има някоя частица или някое действие, което за нас е трудно. Не цялата работа, но тази специална част. И нали, аз използвам те специално за това нещо и като човек като пробие за това малкото нещо, след това и другото, нали, той получава засилка и си свършва останалото нещо. Аз съм го правила това нещо, примерно за мен компютърни, разни технически такива неща, естествено, нали, аз съм човек на емоциите, съответно, нали, по-такива технически неща са ми трудни, но нали, с малко. Къде с потупване, къде с побуцни го и нещата се оправят, нали. Сега, отлагането е сигурен признак, че аз не искам да завърша действието. Забележете, не искам. Дали си давам сметка или не за това, нали, не е много ясно, но аз съм сигурна, че като ви го кажа това нещо, вие ще се сетите, че и вие сте го правили. Имате ли книги, които само като сте ги видели в книжарницата и си казвате, леле, това е много интересно, леле, това трябва да го направя, да го прочета, да го направя. Или някой нещо се записвате, четете, гледате в интернет, учите. Ето сега, както минахме, нали, имаш толкова много интересни неща, толкова много, даже безплатни курсове онлайн с COVID-а, че просто нямахме даже физически време за това нещо и се захващаме, обаче после не го довършваме. Това само подсказва, че всъщност в един момент сме си дали сметка, че ако се захванем, това изисква малко повече ресурс от наша страна, а ние не разполагаме в този момент с този ресурс. Може би е малко по-трудно за нас, може би просто имаме някои по-важни неща, истински важни неща и ние го отлагаме. Сега проблем е, че ние, нали, ако сме интелигентни хора, се самообвиняваме за това. Не, бъдете честни и откровени пред себе си и си кажете, окей, така стана, добре, признавам си, нали, направил съм грешка, дай да видим, нали, кое ми е истински важното, за да се фокусирам върху него. Нали, сега купили сме хубавите книги, записали сме се там на разни курсове, не сме ги довършили. Добре, нали, то пак по някакъв начин ни е обогатило до някъде, нали, нали, знаете, човек най-добре се учи от неуспехите, защото от успехите си какво ще научим? Сега, и започва трудната част. Отлагането е сигурен признак. То направо крещи. Аз не съм готов. Аз не съм готов да предприема следващата стъпка. Аз не съм готов да се придвижа в тази посока. Аз нямам... Или нали, има някакви себеразгромяващи такива убеждения. Нали, не съм достатъчно добър, не мога да го направя. И аз нали, помагам обикновено на хора, които имат личен бизнес и те дори знаят коя е стъпката във вярната посока, но по някаква причина те са зациклени, заблокирали са. И нали, успяват обаче да запълнят ежедневието си с абсолютно по-маловажни неща, защото иначе се чувстват гузни, че не работят. Нали, така отлагат истински важните, тези неща, които ще ги дръпнат, нали, едно рамо напред. Вижте, това, което нас ни задържа, не защото ние нещо не можем интелектуално да разберем, т.е. нещо на ум, на ниво ум, разум, а е нещо, което е свързано с това, емоционално ни е трудно дадено нещо. И ние за това, нали, означава, че нещо не сме готови да предприемем.
Когато нали, помагам с пренареждане на матрицата, обикновено откриваме първопричината, неутрализираме я. Нали, може да са случки, пак, както ви казах, от детството, може да са някакви много глупави, когато сме се проваляли, излагали публично, нали, или сме научили, че в никакъв случай не трябва да се самоизтъкваме, особено за жените. Това е много типично. Не трябва нали, в никакъв случай не трябва да си нахален, да се буташ. Нали, и това обаче след това, за съжаление, те задържа малко в пасивната част и не напредваш толкова успешно в живота, нали, или пък се въздържаш и се занимаваш с по-маловажни неща. Сега, за петата причина, защо хората отлагат, е защото те не са намерили решение на сериозен проблем. И дълго време, дори и да са търсили това решение, не е довело до ефективно освобождаване от проблема. И аз тук отново ще подчерта, че това може да бъде някоя травма, дали ще бъде физическа, психическа, и особено засяга мъжете, защото когато те преживеят нещо нали, сериозно, те нямат нагласата да говорят за това как се чувстват, нали, възпитанието. Знаете, културата е ограничаваща в това отношение. И съответно, ако те са преживели нещо разтърсващо, едва ли не се чувстват слаби, слабаци, провал, нали, и за това нещо. Те нямат модел, в който да решат това нещо, а най-малкото ще тръгнат по психолози. Обикновено техните близки, родители, нали, те ме намират и аз ще ви разкажа нали, такива случаи. Единият случай беше с едно момче, той е млад мъж, разбира се, когато аз го срещнах, който беше преживял от успешен спортист, отличник, студент, беше преживял обаче травма на футболното поле, физическа травма, просто сблъсък и тя първо беше му се отразила на физическото тяло, на мъжкото самочувствие и съответно след това той просто беше отпаднал от университета. Когато аз го срещнах, той просто беше абсолютно блокирал. Младият човек, неговия живот беше приключил и както се сещате и на родителите му, защото те не можеха да помогнат на детето си. Имала съм и друг случай с брат на моя клиентка, който беше преживял нещо драматично, бяха го тормозили в казармата и той зарязва университета. Нали, става студент, обаче след просто не може да довърши изследването и живота му се проваля. В тези случаи, когато човек преживее някаква травма и неговия живот, нали, той отлага разни неща и те вече стават, нали, не можеш да си вземеш изпитите, не спираш да ходиш, отлагаш да си оправиш живота, нали, това показва наличието на сериозна психологическа травма. Това е опита ми като тест практик. Може да има и нещо друго, но аз съм просто това, което съм видяла, ми говори за нещо сериозно. Нещо, което не може да се смели емоционално. И то е много голямо. И именно такива случаи ме мотивират още повече да говоря и да споделям за това колко ефективен е тест, техниките за емоционална свобода. Колко научно подкрепен метод е за справяне с посттравматичния стрес, за това как се използва в различни, нали, с фобии, с алергии, с всякакви неща, с страхове, с ирационални страхове. И го говоря, защото не трябва тези хора да страдат така. И когато една травма, нали, когато един човек преживее травма, с него преживяват и цялото му семейство. Всички страдат. И всъщност стигам до най-тежкия случай. Тези хора всъщност, те само ми звънят, нали, като тази изтощена майка, за която ви казах, с пристрастяването, за която, нали, всички се отказват да работят. Дори в комуна не ги взимат.
Защото положение, значи то толкова дълго време е отлагано решението на проблема, толкова разочароващи са били резултатите, че на тези хора, те толкова време са живели с този проблем и отгоре върху него са се наслагвали нови и нови проблеми, че на тях не им трябва просто чудо, на тях им трябва нов живот. Този, който сега го живеят, е бил пропилян в страдание и болка. Взаимоотношенията им са се провалили, нали? Близките им са и те са страдали заедно с тях. Затова, нали, за това го правя това видео, за да ви кажа, особено за тези хора, не чакайте последния момент. Дали е някаква психическа, емоционална травма, потърсете решение, научете тест, научете други начини за това да се справяте с негативните емоции. Те могат да доведат до физическо заболяване. Но не чакайте последния момент. Образовайте се, учете за себе си, учете за това как функционирате, кое ви разбива, кое ви дава сила, кое истински ви мотивира. За да знаете, когато се изправите пред някоя семейна криза, да знаете как да се справите. Когато живота се случи с някакво предизвикателство, да разберете какво ви се случва. И аз, нали, казвам и за останалите хора, казвам, направете тест част от живота си, защото е най-лесната mindfulness техника. Тоест, когато, нали, останем насаме със себе си и се потупваме, нали, можем да освободим всичко, дето ни стреса, негативните емоции, напрежението, чисто телесно, защото той буквално освобождава напрежението в тялото. Непрекъснато го слушам. Дори за физическа болка, за физически травми, просто заради емоционалния компонент вътре в физическите болести. Това нещо много помага. И, нали, когато сме насаме със себе си, може да бъдем откровенни, да се освободим, можем да викаме, да крещим, да плачем, изобщо ние сме сами със себе си, имаме право да преживяваме всичко, каквото ни идва отвътре, нали, за да го изкараме и излезем от системата и да се освободим и след това да минем напред с живота си. А пък искам да ви кажа, че най-редовно попадам на силни хора, нали, те така казват, аз съм силен човек, нали, аз прощавам. Обаче, като започнем да правим тест и изведнъж на преден план се появява наранената тяхна част, обидената, нали, несправедливо, тази част, с която са се отнесли несправедливо, страдащата част от тях. И тя има нужда да бъде чута и да бъде призната. И тези силни хора, не е нужно да бъдем силни. И това го казвам аз, един ачивър, нали, който обича, нали, да прави там, да става майстор, нали, да прави нещата по най-хубавия начин. Особено заради работата ми с обгрижващите, които се сблъскват с семейна криза и тогава всичките ресурси, до които могат да се доберат, са им необходими, защото нещо се е случило в семейството и всички страдат. Тогава потърсете помощ. Помислете за какво някой друг би могъл да ви помогне. Не се опитвайте да бъдете герои, да бъдете силни и да се справите сами. И аз не съм го направила сама. И честно казано, дори аз самата, след като съм, нали, сега вече като съм понаучила много българи тук, имам български практици, ученици, доста успешни и предпочитам те да ми правят сесии, а не аз сама да работя с тез. Затова търсим помощ, когато имаме нужда. И имам тук един съвет за деца на възрастни родители. Нали, най-вероятно вие вече сте в зряла възраст. И понеже съм го наблюдавала, както тук при работата ми с обгрижващите, така и чисто в личен пример. Забележете как живеят вашите родители. Забележете, натрупват ли им се някои неща, отлагат ли някои неща, които може би вече ги затрудняват. Много, много си личи какъв е дома им. Дали са се понатрупали някои излишни неща и те ви казват, да, аз ще го оправя това нещо. И после не са го оправили.
имайте предвид, че това е сигнал. И може да бъде сигнал за някоя невродегенеративна болест. Не го казвам за да ви плаша, а по-скоро за да ви събудя. Нали съм будител. И го казвам с най-искрено така чувство. Защото ако ви предстои фамилна криза, семейно предизвик, такова стрес, нали, или болест в семейството, по-добре е да обърнете внимание. Аз знам, че ние сме в активна възраст, нали, когато нашите родители вече така започват да губят сили, да се поразболяват. И ние сме много забързани, пък те, нали, все не стигат до нашето внимание. Ние вероятно се грижим и за нашите деца. Но имайте го това нещо предвид. И може би, ако до сега сме получавали само от родителите си, сега е момента да обърнем нашето внимание към тях и да се погрижим. Колкото по-навреме забележим един проблем, толкова сме по-подготвени. И така препоръчвам ви да направите тест част от живота си. Аз разпространявам едно 30-странично ръководство подробно, така че да можете да го разберете и веднага да започнете да потупвате. Но всяко нещо, което ви помага да живеете по-добре, открийте го, кое е това за вас и го правете по-често. Това беше моето послание за вас тази вечер. Благодаря ви, нали, виждам, че бяхме доста хора, нали, 50 души, нали, благодаря ви. Означава, че темата е актуална за някой от вас и особено като ви казах, че отлагането е признак и най-вероятно вие го забелязвате във ваши близки, а вие сега сте подготвени. Много ви благодаря. Чао от мен, от Единбург. Чао!